Колко косплейваш, здравей? Здравей, оригинално нищо не косплейвам. Общо взето, защото що си го взех, но иначе костюм е от Руби. От... Чакай отгоре на долу. Много си хубаво, страхотно си. Как се казваш? Огняна. Приятно ли? Няна, никак. Огняна? Няна. Яна? Няна. А, Яна, страхотно си. Окей. Много си хубаво, аз съм принцип нов влогър, казвам се Даниил Дука, приятно ли. Радваме и на мене. Not awkward or anything. Направо. Направо днеска. А по принцип за първи път ли ходиш на Аниплей или... Не, това ми е трета година. Трета година. А, трета година? Да. Иначе на други събития ходиш? Аниме с Аниплей... Значи тази година ще ходиш и също на Анимес, не ли? И на Анивенчър. Да, ще косплейвам на Анивенчър. О, на Анивенчър ще косплейваш? Ох, ще се снимам с тези задължително. Ми, окей, ако може. Съм джентълмент. А, ако може? Ще може, но съм джентълмент, така че, окей. Джентълмент ще си? Джентълмент, да. Асасинс Крийд. Асасинс Крийд от играта? Да. Ezio Auditore de Firenze. От втората. Пожелавам ти успех. Благодаря ти. Съхотно си. Отивай ти. Да. И аз снимам на место, че ще трябва да...